Румяна Коцева, Иван Станчев, Диан Неделчев. Шарени поляни, шарени лъчи, утрото заляни, слънцето свети. Тичали момиче златно, свете в ръце, колко те обичам, ще рече. Свършиха звездите, сипвам светлината, в цветове измити, утрото в просата. Битвам с мечтите, ясната земя топи, погледи в очите, ще лети. Шарени поляни, шарени лучи, утрото заляни, слънцето си ти. Пичали момиче златно, цвети в ръце, колко те обичам, ще рече. Станчев, поета, знаеш ли за какво слънце ние дори не се заглеждаме, че времето вече е прекрасно, не слушаме чучулиги, не виждаме слънце, не виждаме цветята, а времето си тече и живота минава. Ето, това малко момиченце, тя сега е млада жена, както е тръгнало, тя пее сега за протести и барикади с нахъсаната си рок музика, но... Вероятно, да. Но времето лети покрай нас. Красотата и енергията е около нас. Около нас. Не я имаме виждаме сетива, за да я уловим и да сътворим в благост. Добре, щеше нещо ново да ми четеш, Иване. Ще ти прочета, но първо... Какво? Ще ме изненадваш? Да. Какво е това? Понеже си зодия близнаци, оп! Едно колие, това са ахати за близнаците. И много... Рядко се среща мъхест ахат. Искаш да ми го подариш? Заповядай, разбира се. И сега. Да си отговаря, нарека ли нещо? Отговаря за... отговаря за... За какво? Думите, за мисълта. Така. За стройния изказ. Да стана още по-добра водеща. Не, аз съм си много добра, ама да ме забележат. И най-после Холивуд да не се правят на... И да улавиш финните неща, което го има в един мъх. Началото на... биологичния
живот на Земята. И леко будливи. Значи ли да не сме гладки и еднакви? Понеже са естествени, да. Издялани... Да не си забравяме будлите към... вкъщи, когато излизаме на улица. Защото раждат рози и магарешки тръни. Много ти благодаря. Които са знакови. Розата и магарешкият трън са знакови за България. Ще го нося Козия. Непрекъснато. И сега, като ми тръгне, има да ти се обаждам, да ти казвам. Щеше нещо ново да ми прочетеш, да, защото понеже казах... си в българския народ възкръсва. Да. Българския народ възкръсва. Ти си свят пепел от рози. Аха, да. Ще поздравя българите с следващото стихотворение. Казва се Възкресение или Подир пепел от рози. Все срещам слънце и от рози, като вричане. Небе и земята тук се целуват. Има пътища за пеша и коловози. Те пообичам сред градините райски до Тулово. Ти имаш дъха на България и ласката, а аз съм влюбен хайдутин. Хората учат из небесната ария и блясква е съдбата ни подир света срутен. Някъде там пъплят огньове, изгрев е и гюла влюбено диша. Човекът знаме Бого Шедьовър, помилуй ме, аз на българица така пиша. И всяка чар е пепел от рози, страдание, сухание на земята ни багрена. Аз пришпорих и сълтънка лофер, кампирина, по чакръка на звездата полярна. Камбани в долината на Василевците и е песенно, и тръпнем из небесен мегдан. Колчо, брате, видя ли невестата, възкресението и сите българи заедно? Хубаво е, българско е, дай Боже, да. Нека да не чакаме само пепел от рози. Ето сега розите ще залеят България. Между другото, аз пожелавам на нашите звезди. Откъде ми хрумна? Сега ще пусна малко от друга песен твоя. Звезди. Звезди пред прожектори, прожекторите. Да, която много години. Всъщност, текстът е твой. Музиката да. Пак е твоя. Да. А аранжиментът е на Краси Гюлмезов. Преди колко години е тази песен? Преди 10-15 години да. Се роди. Нека всички, които са звезди в България, ги има много. Нека да не са само звезди пред прожекторите. Талантливия български народ. Да, да бъдат звезди и сред хората, да ги докосват, да слизат до тях и да ги зареждат с оптимизъм и талант. Ето още една песен. Зареждаща мелодия. Аз не знаех, че и мелодия пишеш, че и музика пишеш. Да, идват идеите и се осъществяват, макар и трудно. Към края, просто сме в края на предаването. Аз с едно изречение ти предричаш, че започваме да се оправяме, да просветва. Задължително. 16-17 година, но друг път може да... Да, астрологически акцент идва да дойдеш. Идва сложни времена за света, климатични промени, обществени... промени. Хубаво или лошо? България дава знак за това. Няма да има потопи, нали? Няма да изчезнем, така като ми каза, климатични промени. Всичко пореда се, както е рекал Господ. Ами, освен наистина да се договорим с тебе за следващия, последващия месец, да седнем само за това да говорим. Една-две песни за фон, няма стихове. За финал, какво ще ми кажеш? Иван. Какво? Той е кратко стихотворение. Ти си Иван. Добре да ни не изключат. Цял съм Кал и Иван. Пия руса и оттиченките. Отчет ще правя горе и сам. Не съм задължен на никого. Обичам ви всички българи. Ех, че хубаво, да не забравим за отчета.
политици, ако гледате, или тези, които сега редите пасианса на нашето бъдеще, не забравяйте, всички ще трябва да се отчитаме. Няма да ви избегне и на вас. Затова внимавайте, или както казва Иван, и аз ще се присъединя. Обичам ви. Утре ще ви поканя с още двама апостоли, но така в кавички, както казват. Апостоли, защото те са творци от много висока класа. Ще ми гостува професор Константинова, Благовеста Константинова, която е пианист-концертриращ, която е преподавател, която е композитор, написала музиката към българската опера «Крадецът на Праскови», която няма как да видим, защото търсим спонсор и постановка. Ще бъда тук с съпруга си, който е музиковед, диригент, също композитор, Стоян Ангелов. Преди дни се върнаха от Сочи, където са ги поканили, защото тази година Сочи била и Олимпиада на културата. Какво правят хората, а ние? За това ще си говорим утре. За култура, за музика, за вяра и за доверие към нашия народ. Аз съм Роси Русева, наистина ви обичам и ще се постарая с различни личности да ви убедя. Боже, толкова сме талантливи. Повярвайте, и Господ е българин. До утре! Бъдете с мен всеки ден, интересните теми не са проблем. С усмивка ще стопля вашия ден, очаквам ви всеки делничен ден. Бъдете с мен всеки ден, интересните теми не са проблем. С усмивка ще стопля вашия ден. Очаквам ви всеки делничен ден. Тук там е и мъже да кане. Един поет, творец, общественик, Иван Станчев ще ми гостува. За неговите песни ще говорим, за неговите закачки и най-вече за неговата прословута песен, която се казва «Господ е българин». И както пееше Васил Найденов, а дали е така, кой ще ми каже, може би вие, в понеделник. Очаквам ви наживо до понеделник. Бъдете с мен всеки ден, интересните теми не са проблем. С усмивка ще стопля вашия ден, очаквам ви всеки делничен ден. Бъдете с мен всеки ден, интересните теми не са проблем. С усмивка ще стопля вашия ден. Очаквам ви всеки делничен ден.